Идеята за тази стая възникна по време на нашата диагностика още в началото на учебната година, когато забелязахме, че много от децата, всъщност всички от децата проявяват различна сензорна интегративна дисфункция и заедно стигнахме до решението, че трябва да направим някакво специално кътче място, където тези дефицити могат да бъдат компенсирани по приятен начин. И всъщност идеята много се хареса и на госпожа Панчева, както и на останалите колеги. И тази стая няма да е само за деца със специални образователни потребности, но и за останалите ученици от Димитър Талев, а също и за учители, които ще се възползват от тези прекрасни условия и по някакъв начин ще релаксират и ще избегнем този модерен синдром на бърнаут, така че човек трябва да обръща внимание на себе си, дори когато е на работа. В логопедичната практика много често се сблъсквам с такива видове нарушения. Когато едно сетиво е нарушено, то по веригата предава неправилната информация към другото сетиво. Тоест по този начин се наблюдава така наречената сензорна интегративна дисфункция. Ще работим с, например, децата с ХДВ, деца с аутизъм, деца с дислексия, диспраксия и, така, и други така, да, логопедични проблеми. Например, когато едно дете е навън, от някъде се чува музика, от някъде се чува човешки говор, от някъде се чува потракване. Децата, които нямат някакъв проблем, могат целенасочено, точно така, целенасочено да водят разговор, въпреки страничния шум. Докато децата, които имат такъв проблем, те по никакъв начин не могат да се абстрахират от останалия шум и не могат да участват активно в разговора. Понеже доста от децата имат нарушения в понятийната страна на речта, какво е вчера, какво е днес, какво е утре, месеците имат затруднения изобщо с запаметяване на тези поредица от различни, как да кажем... Имат проблеми с определен на време, място, да, да. Сезон, не знаят кога е вчера, кога е днес, това е доста така... И доста често децата се затрудняват да отсяват слухово информацията. И за тях е по-лесно, когато видят, специално за деца с аутизъм говоря, когато всичко е онагледено и подредено, понеже аутизма предполага да има ред, всичко трябва да е описано и систематизирано. Тук вече говорим за аз-концепцията. Аз съм еди кой си, аз съм еди какъв си пол, аз живея в еди коя си страна, аз харесвам еди какво си и така. Значи много е важно едно дете първо да познава себе си, защото това е изключително важно за по-нататъчното му интелектуално развитие. Различни видове лабиринти, часовник, които сме изработили по начин да могат да се сменят нещата. Да могат да определят колко е часа, да упражняват своята фина моторика. Защото мога да кажа, че всички от децата, с които аз работя, имат проблем в фината моторика. А тя е важна за речта. Когато едно дете има нарушена фина моторика, винаги има съпътстващ езиков проблем. Има някои деца, които имат нарушена проприоцепция, т.е. те нямат връзка с всеки орган от тялото си. Например, когато завържим очи, вдигнем ръка във въздуха, ние знаем, че ръката ни е във въздуха, но някои деца нямат такъв досег. Че е дясната, както да, или дясната, че още има вдигната ръка или пък още по-трудно да определя дали е дясна или лява. Освен това ще работим за координацията и най-вече ще разчитаме на релакс. И говорейки за координация, зрително-моторна координация, когато ги полюлваме, с това те ще трябва да работят. Някакво лесно задание, защото по този начин ще упражняват няколко неща наведнъж. Имаме една инициатива в нашето училище, от 3 години вече съществува, казва се Играя, съобразявам, толерантен съм. По принцип тази инициатива се зароди покрай 3 декември, деня на хората с увреждания. Но не искаме само да отбелязваме този ден като информационен ден и сме решили в тази стая да се случват тези игри за толерантност, които правим на 3 декември. Тези игри ще се осъществят ежемесечно. В тях ние ще показваме как се чувстват хората с различни видове сензорни увреждания.
и ще правим така, че децата да стане приобщаването на всички много лесно. А по отношение на това как учителите ще релаксират, пак ежемесечно, на малки групи, по същия начин ще им предлагаме различни сетивни игри, които не само ще ги разтоварват, но ще им показват как децата с увреждания се чувстват в класната стая. Това не е само сензорна стая за игра, ние тук мислиме така да компенсираме сериозните дефицитите на нашите деца. И ученици също така, защото ни казахме, че няма да влизат само деца с ОК, но и ученици от цялото училище. Децата, особено по-големите тинейджерите, си мислят, че е нещо срамно да ходиш на психолог. Напротив, дори да си здрав психически, не винаги може, докато пиеш примерно кафе с приятелка и позната, не винаги може да споделиш абсолютно всичко, докато ако учиш да потърсиш помощта на професионалист, каквото и да се каже там, то се остава в тази работна среда, защитено пространство, да. И така човек се чувства и по-спокоен, че няма да се разчуе евентуално това, което е споделил. Хубаво е човек да се грижи за психичното си здраве, да. Елементче от морския пейзаж. Ето това е вълната.